Здравейте и добре дошли в моят кулинарен блог. Аз съм Антонина, а днес в Приказна кухня ще ви покажа как се организирам рождения ден, партито и то двете партита, които ще има моят 12 годишен син. Освен това ще ядем и теменушки. Очертава се доста организиращо, кулинарно, вкусно, интересно и полезно видео. Така че оставете един лайк на този видеоклип и да започваме! Задължително с чаша кафе в ръка започвам да разопаковам част от продуктите и много набързо да ви споделя, а именно какво ще бъде менюто, защо ще бъдем на две локации и като цяло какво съм планувала. Хайде! Така, рождения ден ще бъде на две локации, като едната локация той ще си го празнува само с негови приятелчета, ще бъдат не повече от 10 деца и ще го празнуваме в града, в апартамента ни. Така че там съм подготвила ето тези чито снакчета, ще има чипс, разбирате. Знаете, децата обичат тези неща. Взела съм един ето такъв печен чипс, който лично ние много обичаме. Така че, понеже вкъщи ще се събираме пакелели, войчовци, чичовци и братовчеди, ще има един такъв, така че малко сложна работа при нас. Така, имам чери домачета. Какво съм избрала за меню? Да започнем от там. За децата в локацията, която ще е моят син с неговите приятелчета, ще има чипс, ще направя най-вероятно, не знам всъщност дали да правя соленки, може би ще направя, много са хубави. Ще ви покажа всяка една рецепта, озвучена, как се приготвя или пък ако съм я приготвила в канала, директно с линк към нея. Така че за децата ще има чипс, начос, ще има грезинки, съм взела много хубави, ще ви ги покажа, много вкусни, вече ги пробвахме по празниците. Ще има нести, тъй като децата много обичат студен чай. Взели сме и на фанер една ето такава тройка от сокчета. Вместо сандвичи, защото честно да си призная, забравих да взема франзели. Много хубави такива меки франзели, които са в опаковка. Тъй като другите франзели много бързо се свърдяват и честно казвам, децата сякаш много не ги харесват. В крайна сметка си казах, така ли, че за вкъщи съм решила да направя едни рула от лаваш, защото да направя и за децата. Крайна сметка, смятам, че банално е, нека така да си го кажем, сандвичи да се правят за детски рожден ден. Според мен много ще се хареса идеята с рула от лаваш. Честно казвам, са много вкусни и съм сигурна, че ще станат фаворит. Тъй като рождения ден ще бъде от 12 до 5 часа, ще направим пилешки, такива обезкусени долни бучета. В ерфраера ще ги изготвя, ще направя и картофки, които съм купила, 6 размера. Те стават феноменални, с едно са от Макдоналдс. Само че ще ги пържа без мазнина в Актифрая. Това ще ви го покажа в утрешния ден. Към тях реших да направя едно плато от такива панирани топли сиренца. Като тях много ще сготвя в ерфраера, като цяло доста ще използвам тези уреди, тъй като не искам нищо да се пържи. Даже много вероятно да ги направя всъщност и на фурна, печени, ще е много по-добре. Ще ги сервирам със сладко от боровинки, тъй като Николас много ги обича по този начин и предполагам, че може някои другите деца да им хареса. Като цяло мисля, че това ще е менюто за тях. Ще го видите обобщено, точно как ще изглежда масата, какво ще сервирам. И също така ще взема торта, този път ще взема торта, просто защото няма как да направя една толкова голяма торта за толкова много гости, тъй като и вкъщи се очертаваме доста да сме не 15 човека, даже може до 20, така че няма как да направя толкова голяма торта, две торти да правя не ми се правят, така че ще взема една по-малка торта, която ще бъде само за децата и една голяма домашна торта, която ще си направим тук за вкъщи. Ще видите каква е и тя. Взела съм си авокадо, защото много искам да си направя гуакамоле с начос. Много ми е любимо. По този път тортата ще бъде отново с тези медовик блатна, които честно казвам много ми харесаха. Ето така изглеждат. Те даже мисля, че са 6 на брой, дали не бяха 6, но аз ще... Не, 5 са. 5 са, значи най-вероятно ще си използвам всичките. Горе, дали нямах един останал? Добре, ще видим, на рождения ми ден ги ползвах отново. Но този път ще си направя крема от френска селска торта.
ще намажа с заквасена сметана, с сладко боровинки, орехи ще поръса, може би ще добавя и сметана малко, не знам, такава сладкарска, ще видя в движение. Това е цедено мляко, беше 2 за 1, така че съм взела, тъй като за партито вкъщи отново трябва да имаме някакви салатки. Тук е лаваша, взела съм такъв, той се води квадратен 25 на 25, тъй като има и кръгъл. Взела съм сладка царевица, може би една от салатите ще направя с сирене, сладка царевица, печени чушки, малко цедено мляко ще добавя, може да добавя кисели краставички, става страхотна салата, нещо подобно може би ще направя. Такова сладко от боровинки съм купила, пудра захар и едни такива златни салфетки. Ще може да една царевица. Сега продължавам да разтоварвам торбите, а с вас ще се видим може би малко по-късно, когато съм организирала всички тези неща и когато се заема с приготвянето на тортата, тъй като тя в момента ми е приоритет. Най-вероятно ще направя и лавашите още от тази вечер, така че общо взето нещата, които мога предварително да ги правя, ги правя, тъй като картофките, месото, това са неща, които трябва в последния момент да се направя, така че да може да бъде топло, да бъде прясно всичко, но каквото мога от днес ще приготвя, така че чакайте ме, ще има кратки включвания с това докъде съм стигнала и кое как се приготвя, както винаги ще има рецепти отдолу в описанието. И понеже другият ми син е на 3 януари, може да напишете в коментарите дали са ви полезни този тип видеа, дали ви харесват такъв тип организация на детския рожден ден, какво аз приготвям, какви нови идейки вкарвам. Така че пишете в коментарите. Миналия път от пазара, между прочим, мисля, че не ви показах това крема сиране, Лазър се води. Има с чушка, но ние си взимаме това крема сиране, което си е обикновеното. Искам да ви го похваля, защото наистина много ни харесва. Не е тип Филаделфия, нали, толкова много гладко, но наистина е едно много вкусно крема сиране. Така че мога да ви го препоръчам. Сега просто го видях и се сетих. Взела съм и пресни боровинки за торта. Започвам и с приготвянето на тортата. Обикновено, когато правя подготовка за рожден ден, винаги започвам от тортата и задължително от предния ден, така че да може добре да се напоят блатовете. По принцип не съветвам никога да се купуват готови блатове, просто защото не се получава толкова добре, колкото с домашни, но понякога е окей и наистина спасява. Започвам с запичането на орехите. Запечените орехи много по-добър вкус добавят към самата торта. Просто намокрям малко суровите орехи, слагам в тиган, поръсвам с малко вода, задължително добавям малко сол. Определено стават много ароматни и много вкусни и изключително много добре допълват вкуса на самата торта. Както ви казах, ще направя крема на френска селска торта, което означава, че 3 кофички с заквасена сметана. Първо разбивам самата сметана съвсем леко, след това добавям захар. По принцип се добавя около 12 ступени лъжици захар, но знаете, покрай празници, доста храна, в никакъв случай не ми се искаше да бъде някаква тежка торта. Така че добавих 10 ступени лъжици захар, така да го кажем, които са равни и не са с връх. Но все пак си е въпрос на вкус, така че опитвайте, всеки един момент може да направите по-сладък крема, ако така не ви е достатъчно сладък. Добавих и около 1-2 чайни лъжички, есенция от ванилия. Може да добавите и малко сладкарска сметана разбита, но аз реших, както ви казах, да не бъде кой знае колко сладка тортата, така че си я направих само с заквасена сметана и с захар. Не исках да добавям сладкарска сметана, просто защото щеше твърде много да направи сладка самата торта, а пък все пак имаме и сладко и от боровинки.
Много добре се получи като вкус. Горе-долу между всяка една кора слагах около един малък черпак и половина от крема, така че ми стигна абсолютно точно, както се казва. Слагах малко от крема, малко сладко от боровинки и горе-долу около една супена лъжица и половина от орехите. Като разбира се, отгоре завърших само с орехи. И както ви казах, тъй като и за моят рожден ден правих такава торта, имах малко останал блат, така че просто към горната поръчка от орехи добавих малко стрит блат. Много добре се получи, сложих капака и прибрах в хладилник. След това направих най-любимата ми бобена салата. Не я приготвих от чушки, боб, сирене, малко сушен чесън този път. Добавих сушени домати, даже два пъти по-голямо количество сушени домати, магданоз, зехтин, винен оцет този път не добавях, сол, черен пипер и три твърдо сварени яйца. Уникална салатата, може да ви звучи малко странно, но просто трябва да опитате. Убедена съм, че страшно много ще ви хареса. Да, в крайна сметка реших да направя и соленки. Ще ви оставя продуктите и самите рецепти отдолу под видеото в описанието, така че хвърлете едно око. Тестото се приготвя изключително лесно, просто се замесват абсолютно всичките продукти, няма никакво втасване, никакво чакане. Много е меко, приятно за работа, не лепне. Ако е твърде меко, просто трябва да добавите още малко брашно. Но определено това ми е най-любимата рецепта за солени корабийки. Както виждате, разточвам на фитил, усухват се и се редат в тава застлана с хартия за печене. Аз направих два вида, като едните поръсих с сусам, а другите с мак. Просто нямам парти, на което да не са се харесали, така че задължително трябва да ги приготвите и опитате. Убедена съм, че ще ви станат любими. Тук вече сме на следващия ден, където ви показвам и ролата от лаваш. Имам няколко рецепти в канала, които може да разгледате. Тук навик с шунка, с яйца, с гъби. Имаше айсберг салата, маслинки. Като всеки един лаваш съм мазала с масло и малко крема сирене. Ето тук ви показвам и тортата, която купихме от магазини Skyline, сладкарница Skyline. Тортата, мисля, че казаха, че струва 28 или 30 лева. Искам всичко да е прясно и да е топло за децата. Започнах да готвя пилето и картофките. Картофките ги готвя в Active Fry, докато пилето сготвих на Air Fry. Малко объркващо, но това са два различни уреда, просто с различни функции, докато Active Fry постоянно разбърква картофките и е много по-удобно за картофки. Така финално изглежда цялата маса. Ето ме мен и отново вече редейки пилето. Пилето стана феноменално. Овкусих го само с сол и черен пипер. Овалях всяко едно пиле, всяко едно долно буче в брашно, след това в разбити яйца и накрая в панко галета. Получи се буквално все едно пилето на KFC. Пекох в, както видяхте, в косори. Майка ми е с косори, ерфрайер. Пекох на 180 градуса за 10 минути, завъртях ги и пекох още около 4 минути на същите градуси, докато картофките тези 6 размер ги пека точно за 30 минути. Сиренцата, топените сиренца абсолютно по същия начин приготвих само че във вода, брашно, яйце, панко галета и сервирах с сладкото от боровинки. Децата също много ги харесаха. Определено това бяха нещата, които най-бързо се изядоха. И вече партито продължава у дома. Децата вече са се събрали, похапват си, започват да празнуват. Аз съм се изнизала, за да бързам, за да подготвя и партито на следващата локация. Това са пилешките бонфиленца, които съм наредила, както виждате на разстояние, в две тави, намазнени с малко мазнина. Вече нямах панко галета, така че трябваше да овалвам в обикновена галета, но в съотношение 1:1 галета с пармезан. Изключително вкусни и крехки се получиха. Като ги пекох на 200 градуса на вентилатор, може би около 20 минути. Много добре се получиха. Този път направих две големи пръчки стопени сиренца, така че тях
не ми се занимаваше да ги правя в ерфраера и просто ги сложих на фурна. Също толкова добре се получиха. Тук финално вече започвам да подреждам масата. Знам, че има много неща, гъчкано е, но просто исках да си оставя този празничен венец с свещ. Тук ви показвам първо платото с мезета. Смятам, че доста добре се получи. Както виждате, филе елена, луканка имаме, касис, кашкавалче. Тук съм наредила, това ми е много любима подложка. Отново същите рула от лаваш. Много любима снежанка на децата. Ето я и бобената салата. Вече питката. Мисля, че във видеото даже не ви я показах. Една зелена айсберг салата. И сиренца, много сиренца отново. Гуакамолето нямаш как да го видите. Благодаря ви, че гледахте. Целувки, харесайте видеото. Напишете коментар, ако искате още такива видеа.